Техническа дограма търговия на едро и дребно с PVC дограма в България. Добре дошли в Техническия прозорец. Като компания, базирана в Турция, имаме дневен производствен капацитет от 200 PVC пластмасови прозорци и доставяме PVC пластмасови прозорци по целия свят. Благодарение на CNC технологията ние гарантираме безгрешно и висококачествено производство. Ние предлагаме PVC дограма на дребно и едро за всички професионалисти в строителството, строителни фирми и други заинтересовани от пластмасова краса в България сласата първа класа, ама пече пластмасова праксърснава помахаме се предвасета проектата се напраса срахлави и нарахна прахюктахама на кампанията такса кванка върхас плейс за търговия на дребно готов пластмасов прозорец. Готов за рязане пластмасов прозорец PVC дограма. Пластмасови прозорци на едро. Свържете се с нас днес, за да намерите най-добрите решения за PVC пластмасови прозорци за вашия проект. България. Пластмасова PVC дограма производство. Ние сме лидер в производството на PVC дограма в България. В нашите съоръжения се използват най-съвременни технологии за първокласно технологично производство. Автоматичното производство на PVC дограма гарантира бърза доставка. Нашите модерни производствени линии отговарят на вашите изисквания бързо и ефективно, което ви позволява да изпълнявате проектните си графици. Предлагаме продажба на дребно на PVC дограма на изгодни цени за строители и строителни фирми в България. Ние добавяме стойност към вашите проекти, като предлагаме качествени продукти на конкурентни цени. Най-добри цени с най-добро качество.